Продължаваме с серията бизнес съвети за печелене и задържане на клиенти. В част 1 и част 2 говорихме вече за обслужването на клиента и качеството на продукта. Две неща, с които категорично не трябва да правим компромис. Но какво друго можем да дадем, освен цена? Опитайте се да създадете и да представите правилно уникално предимство на вашият продукт. Такова, което няма да намери клиента никъде другаде. Ясно е, че уникални продукти все по-трудно се намират, ако изобщо има такива. Но ние трябва да можем да изтъкнем едно или две или три неща, които да отличат нашия продукт от този на конкуренцията. Например, ако всички на пазара в момента правят соеви свещи, ти направи свещи от някакъв друг восък. Например, слънчогледов восък, кокосов восък, палмов восък и така нататък. Нещо, което да те отличи от всички останали. Пример извън бизнеса на свещите. 2 кафенета, които предлагат капучино. Но едното ви казва, ако напитката не ви хареса, ще ви направим нова. Това определено дава различна стойност на вашия продукт. Ако поредицата съвети за печелене на клиенти ви харесва, напишете ми в коментар какво още искате да научите.